Can you say it to the camera, please? Come on. Go Giants! Ай, тук ресторанчета. Тук може да спрем малко, а? Ай, ще се спреме тук някъде. Няма тук може да спреш малко. Ако ти се еде тук някакви ресторанчета. Слави е Петков езици. В кое бе? Аз съм влизал. Били сме, това го има в Атлантик Сити. И това много интересно да го е.